Как хората чистят обувките си? Как ги чистя аз? Mala está fria. Broj 4 slahove ще bin glate. Ale broj 4 slahove. Aš šitą pribėdas, aš šitą pribėdą, tai... Очаквано, отзад ме удари, брат, отзад. Ненадейно, това беше ненадейно. Тук не включвам се страни, защото тя като млада готви и умря над котлона. Просто си умря. То нямаше и котлон тогава, но просто умря. Тя и не готвеше в интерес на истината, просто умря сега. Как нормалните хора се невят на компютъра си? Пак ли се бие майка ти джеба, Как аз изразявам гнева си? Да пускаш напред. И да атакувам. Искам да живея. Пак ли ти, бе? До кога ти, бе, момче? Карай се от живота ми, е помяр. Дана, айде идвай. Знаеш колко готинко ще ти бъде? Теб те обичам само платонически. Аз не знам какво означава това, ама аз искам те наиба. Новата суха храна. А той го читава виното. Виното да е.